Здравейте, YouTube! Това е Bedwars в Mad Gambling. Днес ще играя на мапа Space. И кога се напълнихме по дяволите толкова бързо? Мага. Добре, вау. Сигурно е хак. Не ме интересува. Ако се чуете защо не съм снимал преди няколко месеца, седмици по-точно, защото не можах, трябваше да ми правят някакви неща на компютъра, изобщо не знам какви, и за това. Но сега ще играя. О, Блау си заминава. О, и съседа му прави път към него. Омага. И съседа му е тим, омага. Съседа му е тим. Трябва да ги пребивам и двамата. Единия вземе ли се с мене, заминава си. Добре, ама другия ще е по-голям проблем. Защото 100% той ще знае. Ето, хакера. Не е хак един, според мен Грал не е хак, Блау не е хак. Не, всъщност Блау почти винаги са хак. Не кажат, ако ме ще ме нападат, защото ще ги избия. Ама надали ще ми кажат. Къде да ми казваха. Щех малко повечко да се радвам. О, Блау къв слабак е. Той има само шапка. Тук що забелязах. Не знам защо. Грал лев на... Това е моят тимон, оня... Не, май до тима му. Май той дето му е тим е лаймц. Да... Не, омага, не! Мамицата му. Уф. Фак. Добре, нападаме. То докато заусети се щупи главата. Омага, Блау вече има лък. Добре, че не забелязва, че правят към него. Не трябва да забелязва! Не трябва и да се оглежда. Само уния приятелчето му да не ми мине покрай беда. Стресна ме, бе! Стресна ме! Омага, се убих го. Омага, то как ме стресна гадно. Сай приятелчето му като си замине, се прецаква. Добре, изгрифах на двама беда, а тук що почнахме. Те като са слабаци. Ротвайлерчето. Омага, той е с сет и аз съм с сет. Ама той е как? То кога слезна, кога си? Пребамамицата. Карай, ще пусна овца с динамит да взриви пътя и да го забави. За да аз да си направя армор. Не, прецаках се. Добре, това трябва да взриви там. Не, хакера идва, хакерката. Ще преби. Омага! Скилнах я. Тя не беше чак такъв огромен проблем. Но си мислех, че е такъв огромен проблем. Имам 4 голд. И нещо си го хабя за глупости. То всъщност не като бяха тим, ми дадоха повече преднина. Он я прави път към центъра, заминава си. Он я прави път към главата си и той си заминава. Само нето не ме килне, че ще си замина. Затова оттам ще гриф на пътя, от към Лаймт.
дай път към мене, омага. Току-що започнах, то вече си чупли ногтите. Не трябва да ме килват. Килнат ли ме? Аз ще килна тях. Действително, то се прецака. Всъщност аз се прецаках. Упси! Май ти щупих плъкчетото. Сега се качва на височина, в която аз мога да стигна. Добре, ако ми изгрифа, бе, ще му изгрифам неговия. Трябват ми само синстон блокчета и се пренасям някаква. Той си разказа играта. Докато се сетиш... сега ще... Добре, не е почнал път към мене. Той е сигурно, че ще му изкрифвам беда. Просто... не искам да ме нападне. Добре, хубаво. Така е по-сигурно. Слагам така, за да ако някой грифне в блокчето под мене, да си замине буквално. Ако Рот... Омага, Рот е бил без бед. Омага, прецаках се. Това е съседната база. Хакер! Да бе, хакер! Поне беше честна игра. Най-честната. Надявам се ви е харесал. Лайквайте, сабскрайбвайте се. Не се сабскрайбвайте на този хакер. Всъщност той не знам дали е хак. Може да е продиджи на PvP и беше съсед. И до скоро!